Здравейте! Аз съм Нели Маринова, работя като старша акушерка в университетска болница Майчин дом. Съвместно с Фемина клуб искам да запозная бъдещите наши пациентки с най-необходимите неща за приема за раждане в родилна зала на Майчин дом. Първото нещо, което пациентите трябва да носят със себе си, е направление номер 7. Всички данни, отразени в обменната карта за наблюдение на бременността, документи, свързани с общото състояние на пациентите, т.е. ако имат придружаващи заболявания, всички епикризи и изследвания са свързани с тяхното състояние. Ако имат кръвни показатели като изследвания и кръвна група, която се изработва още в доболничната дейност, необходимо е да носят със себе си и лични вещи. Какво е да разбираме под лични вещи? Всяка една бременна, постъпвайки в болничното заведение, има право да ползва собствена нощница, да носи чехли, вилица, лъжица, чашка, лични принадлежности от първа необходимост. Не е необходимо, когато се постъпва в родилна зала, в която и да е болница в страната, да е огромен пакета багаж, който тя да носи със себе си. Това е свързано с условията, при които работиме ние. Желателно е майките, по-точно майките, които имат желание, могат да носят памперси и мокри кърпички за новороденото.